кръка се го простреля. Отзад през пазитал. Назад, значи трябва да минете назад. Това вече стрелят по който вие не стигне. Знаете ли какво се случи тази сутрин пред съдебната палата? Не знам какво е стало. А чухте ли нещо? Вие тук ли бяхте? Не, аз съм това видел, с полиция и с пожари. Да, знам. Какво се случило? Ами, много хубаво нещо ще да се случи, ако беше свършена работа напълно. Знаете ли, че са простреляли Златко Баретата? Простреляли са Златко Баретата. Не знаете ли какво той? Съдебната палата. Ние го поръчахме и сега си сметка. Ето те са Измамни, бандит. Чували сме го, не знаем. Той е убиец, това. Известен български лъгъл. Чували сме. Не, той е невинен.